Колко дълго се съхраняват стволовите клетки? Това е един много любим ваш въпрос. И наш, всъщност. Тъканите банки съхраняват стволовите клетки в специални криосъдове с температура около минус 196 градуса по Целзий. Теоретично, периодът на тяхното съхранение е неограничен. В практиката има използвана проба от замразени стволови клетки, която е била на възраст около 40 години. Защо да ги съхраняваме стволовите клетки? Защото моментът на раждането е уникален момент, в който вие може да направите инвестиция в здравето на цялото семейство. Когато се вземат по време на раждането, не се причинява болка на никого, обещаваме ви. А и това е моментът, в който ние разполагаме с най-много клетки, с най-добри показатели. Повярвайте ми, по-добре е да ги имате и никога да не ви се наложи да ги използвате, отколкото да имате спешна нужда от тях или да не разполагате със съвместима проба. И медицината се развива непрекъснато. Откриват се нови приложения, които днес могат да ни звучат като научна фантастика, но утре могат да спасяват животи.